Чакай, ви назад. Откривам малко работа. Чакай, да го оплашиш. Вземеш подогрява си вода, чисто. Айде, мок. Айде към кабинета. Не се страхувай. Аз от 5 годишен, понеже съм роден и израснал в къща с двор, се занимавам с животни. Винаги съм имал куче или котка или и двете, както и в момента. Така че заниманията ми с тях са откакто аз се помня. С писането, както казах, се занимавам от ученик и сякаш са вървяли заедно. Имаше им преломен момент, когато бях в 10-ти клас и тогава реших, че, например, няма да се занимавам с такива тези науки като физика, математика и така нататък. Ами ще си отделям повече време на животните и на писането. Той ще се спра на по-хуманитарните науки. И си избрах, че ще уча ветеринарна медицина и ще продължавам да си пиша. И до ден днешен успявам да ги правя и двете, т.е. правя това, което ми харесва. С Андрей се запознахме точно в този кабинет. Той дойде веднъж 2011 ноември, помня го, времето беше такова особено мрачно. Дойде във връзка с една кампания. Преди години работих като доброволец към една програма, Wishbox се казва, което правят мотивационни видеа. Тоест ние се срещаме с много успели българи, успели под всякаква форма. И такива мотивационни видеа за подрастващите, т.е. за ученици, които търсят кариерно развитие. И срещахме много интересни хора и Явор просто получихме такъв имейл, че има такъв писател, който е ветеринарен доктор, има си клиника, практика и да ги съчетаем нещата, някакси да разкаже той за ветеринарството и всъщност да е по интересен начин. И оттам започнаха едни снимки и разговори. Оттам се разбра, че аз освен с ветеринарна медицина се занимавам и с писане на романи, че съм карал и курсове по драматургия от към писане на сценарии за игрален филм. Даже го попитах този ден днешен, помни, че съм го попитал с тази камера, може да направим един игрален филм, с който дойде ме снима. И казвам, да, човек, те вече няма никакъв проблем. Камерата е най-малкият ти проблем. И той ми, айде да направим филм, аз имам книги, ти, ако искаш, ще помагаш по друг начин и ще направим тази колаборация. И малко на шега е малко такова абсурдно, защото все пак гледаш доктор с тебе в престилка и че вика да правим филми. И аз казах, може би пък това е човек. И оттам започна приятелството ни, тези общите неща, които се оказа, че ни влекат. И така стигнахме и до създаването и реализирането за около 2 години на игрален филм. Всеки ти казва, не става, не може, не става, не може. Български филм, вие лудили сте. Частен, вие тук никой не може да сбиете пари, никой няма да ти гледа българския филм. Това е безсмислено, кой ти инвестира в български филм. И това го чуваш всеки път. Млади, кой ти, това, тебе никой не те познава. Решението за продуцент дойде съвсем естествено, защото създаването на независим филм веднага, моментално забърква хората, които го създават в много по-особени роли от една уредена голяма продукция, в което вече всичко се знае. При нас, като независими, трябваше ние да организираме всичко за събирането на парите, средствата за създаването на филма и
веднага всичките тези основни създатели, всъщност ние сме аз, Андрей и Буба, трябваше да станем и продуценти, за да може да финансираме тази голяма идея и този голям вече сценарий. Моя момче така, да си ги взимаш. Да, много добре. Супер. Цветна корекция трябва да направим обаче. Ей, white баланс. Искаш ме направи има някакво смени. Не, дайте някакъв сценарий, не имаш ли? После ти ще съжаляваш, че не сме го направили, няма. Разбира се, бе, Андрюша, не казвам нищо. И ти ще съжаляваш, какво мислиш? Да, всички съжалявам. Не е вярно това, и ти ще съжаляваш. Имало е моменти на конфронтации и спорове, но ние регламентирахме нещата още в началото, че когато се караме по някакъв казус, може да бъде много елементарен в един филм, или сложен, който да е основополагащ във филма, се разбрахме, че няма да има сродни и извинения. Няма нужда да се извиняваме за това, че сме се скарали. Какъв ще бъде този диалог или как ще променим тази сцена или как ще протече точно това действие. Защото това е в името на създаването на филма. И ясно, и ти си го усетил, ясно, че когато има творчески процеси, енергията блика на моменти в някакви такива количества, които са все едно, че скъсана стена на язовир, не може да няма спречване или за момент конфронтация или надговаряне на другия или сблъсък. Това е най-нормалното и креативно нещо в един такъв процес. И ние трябва да се радваме, че го има. Принципно, логически, какво ще се каже? Това с жанровете е много интересен въпрос, дори и за мен като автор. Аз все още мога да кажа, че си играя с жанровете. Експериментирам в някакви нюанси на жанровете, защото и за мен е интересно и готино. И според мен няма правило, няма точно правило. Дори в писането, предполагам, че в правенето на филм, просто има една голяма свобода пред твореца. И той може да си избира. Да, има някакви твърдо заложени правила, някакъв скелет или някаква конструкция на историята, но пък има и много свободни зони, в които човек може да експлоатира нещата. Заради това и с книгите ми още си играя до някъде с жанровете, но твореца в голяма степен е провокиран и инспириран от околната среда. Колкото от вътрешния си мир, толкова от външната среда, която често го вкарва в някоя история, която той чува или му разказват нарочно, или идва от някъде. И той иска да я разкаже през неговия мироглед, през неговата гледна точка. И тук идва голямото предизвикателство, че много автори го споменават факта, че в един момент няма лоша история. Всъщност има зле разказана история. Всичко опира до това. Няма обхват. Искаш ли да я изненадаме? Здравей. Станало ли е нещо? Какво е станало? Айде. Вие не бяхте ли много изморени? Айде да отпусни се малко. Филма "Никой" е провокативна психологическа драма, която показва промяната на една жена буквално за 2 дни. Корената промяна в нея. Една млада психоложка. Как напълно се променя. Как света й става съвсем друг за тези 2-3 дни. И тя самата израства. Израства сексуално, енергийно, всякак се променя. И филма и самото му заглавие е много провокативно. Инспирирано от голяма част от сюжета на филма и показва, че никой всъщност може да бъде всеки от нас. Ти лут ли си, бе? Сексуалната енергия е най-креативната и едва не е всичко в света, дори самия свят, който ни заобикаля, е създаден от сексуалната енергия. И всъщност ние няма защо да се срамуваме от нея, защото тя е нещо естествено. Въпросът е как се интерпретира темата. И аз се заставам на 100% за това, което Явор казва, че секс е основната движеща сила на Вселената, дето се казва. Всичко, което се случва е благодарение на секс. Тоест, за да не има имало секс, и то не е секс, нали, в сексуалност, а секс като енергия, като привличане, като креативност, съзидателна енергия. И точно за това става въпрос във филма, че блокираш ли този поток, който е вселенската енергия за развитие, промяна, течение, еволюция,
ти в един момент правиш нещо, което е против не само природата, ами и против космическите закони. Разговарям често с хора, дори и мои клиентни, възрастни хора, всякакви. Хора от културните среди, така да ги наречеме, всякакви. Хора тук от квартала. Всеки малко или много си признава за смисъла на живота, че всичко опира до това да създадеш дете. Да засадиш дърво, да направиш нещо хубаво. Но това е продукт на сексуалната енергия. И често, когато хората потискат тази своя сексуална енергия, правят глупости. Писахме сценария, нямахме актьори. Аз по принцип много обичам, когато пиша нещо, да виждам реално кой е човек. Много ми е по-лесно да знам локацията и да знам кой е човек. Тогава много по-лесно, много по-лесно ми идва думите, движения, драма, колко, как. Обаче ние го нямахме това, защото просто притиснете от времето. Ние си пишем и аз през цялото време търся снимки, материали в интернет, понеже аз никой не познавам тук. И аз попаднах по случайност на снимка на Гергана и на Силвето Петкова във Фейсбук селфи. И ги виждам двете и аз пиша за конфликт между две жени, които са тотално противоположни, а пък са много близки. И ги виждам на снимки и казвам, човек, това са нашите. Искам да ти призная нещо, което ме тормози от доста време. Гергана просто чу историята. Нали, набързо разказах за какво става, просто каза 100% съм съгласна. И Силвето и на нея казах кои двама ще играят и тя каза, даже викай да не ми разкажеш историята, аз съм надъхана. Знаеха, че снимам в Родопите и че тия двама човека ще играят, тя вика да. В смисъл няма проблеми. И общо взето това е. И другото нещо беше, че също беше много важно хората, които са актьорите, да имат някаква химия и да се познават, да им е приятно след снимките. Да се прекарват, да им е добре, един вид като на почивка, защото с тия сцени става много... Но пък по време на снимките Гергана щеше да се отдави, получи гнойна ангина 2 дена преди снимките, губиха се хора по планината, Силвето се изгуби няколко пъти, скали, студени вирове. Примерно с КФК сме написали сцена на водопад. Аз като им видях физиономите на момчета, дето записваха звука, те бяха най-депресираните хора, защото нямаше смисъл да записват никакъв звук. То е просто безсмислено. И това е, а пък и леденост планинска вода, така изворна. Лед. И примерно момчето, което играе Крис, той изкачаше примерно 5 пъти в този вир и вече накрая той не можеше просто да си казва реплика, защото той беше пред измръзване. Ние, когато снимахме филма, нямахме никаква представа, само знаехме, че това е този ден и този час. Не знаехме нищо, какво се случва по света. Интересуваш само дали какво ще е времето и колко часа и кой ден. Това не интересуваше. И не интересува, нямаше проблеми за нас световни. Толкова интензивно протече всичко и това нещо те вкарва в някаква илюзия, в някаква друга реалност. Обаче си супер реален в същото време. Правиш нещо нереално, обаче го правиш на 100%. И това е киното според мен. Ти правиш илюзия, ти правиш някаква лъжа, обаче я правиш на 100% истински. Камерата работи вече. Настанихте ли се? Дай чаша, ако искаш. Окей. Това е готово. Андрей, дай ти работи. Работи звука. Чашата. Окей, Андрей интервю, първа част, евентуално. Първо от колко? Гери, ела да направим една обща снимка. Селфи. Що спираш сега? Не спирам, ще ви снимам. Ето, Андрей и Гери, която не иска да се снима, първа част. Едно нещо се случва в един път в живота и трябва да има развитие. В смисъл, бих правил независимо кино 100%, обаче трябва да има много хора. Независимо кино се прави от много хора, от много сплотен екип. И то не е само зад, пред камера и така нататък, ами и в организация, и в продуциране, в дистрибуция, в маркетинг. Дори да се казва от някакво течение от млади хора да правят независимо кино, да, но от единици да правят независимо кино в България, никога. Това е такова обсебване, 24 часа с години наред. И е толкова рисково, защото ти винаги постоянно проблема е, че финансите свършват, а нивото искаш да го качваш, защото ти виждаш, че всъщност продуктът става много качествен и не искаш да правиш компромиси, понеже ти не си правил компромиси в сценария, не си правил компромиси в такива. Ти правиш някакви компромиси, ама не генерални. И виждаш, че накрая
постпродукция, тя е супер скъпа, ако искаш да е високо качество. И оттам нататък се затвърта един постоянно търсене на пари. В същото време трябва да бъде креативен продукта. И е много трудно и затова трябва да си има хора, които да се движат да правят само това. Финансовата част, с търсенето на инвестиции, частни инвестиции, всякакъв начин. Трябва да си има хора, които главно се занимават с креативната част, други главно с маркетинга. И като съберат такова крю, тогава става много по-лесно и става много, много по-приятен процеса. Ами не, предполагах, че някъде там ще отиваме, но то винаги рискуваш. Можеше да сме много зле, можеше по-добре. И сега само от България, обаче аз после ще почна да атакувам и всички приятели, които са ми в чужбина. Но всичко това, което сте събрали до момента е от България. Да. Само българи са го. А не, че се вижда от доста... сега ще покажа, че се вижда от много страни. Виж тук от България и тук гледа какво става просто. Испания, Щатите, Канада, Дания, Ирландия и мисля, че ще стане. И ако Фейсбук, врач. Целият филм стана с Фейсбук. Файлове... сега тук цялата кампания през Фейсбук. Силно съм изпратил вече 1500. Хората вече силно са побъркали. Да им пращам, само да им досаждам. Ама няма как. В смисъл, друг начин. Докато не ни пуснат от НФЦ-то. Изгана, нали? Това е Герито, бе, тати. Искаш ли да пуснем музичката от Тревора? Ти много ли са кефи? Кампанията има две страни. Едната е чисто финансовото нещо, което обаче не е най-важното. Най-важното е, че ти генерираш интерес към филма си и генерираш такава обратна връзка с публиката. И това е много по-важно, отколкото да събереш някакви пари, защото всъщност ти генерираш фен маса, т.е. ти вече си имаш зрители. Сега, каквото и да си говорим в днешно време, направата на филма е може би вече само 35-40%. И аз това също го виждам тук като огромен проблем. Може би това е най-големият проблем в България, че в филмовия център в НФЦ трябва тотално да се промени финансирането. Може би трябва да се отпускат много по-малко пари за продукция, чисто за снемане, колкото да се инвестира в постпродукции, в дистрибуции, в маркетинг, в реклама. Защото вече е много по-достъпно техника, технически и много по-лесно може да се заснеме един филм, обаче другото става много по-скъпо. Всичко друго, понеже ти правиш някакво, нали, се опитваш да го измучиш това нещо, за да го заснемеш и правиш някакви такива, нали, трикове в сценария, по-камерни, по-обрани, без ефекти, без CGI, без локации, без времеви разлики, за да мога, нали, костюми и така нататък, да го заснемеш. Обаче след това вече в постпродукцията ти нямаш как да си направиш компромис с звука, с цвета, с музика. Там направиш компромис и ти просто губиш половината си филм. И оттам нататък рекламата, колко вече български филми са направени, дето никой не ги е чувал. Никой е много по-популярен от филми, които са завършени преди 1, 2, 3 години с огромни бюджети.
Българската публика има много негативно отношение към българското кино. Това е генерален проблем. И това е съвсем нормално, понеже филмите, които са направени, се показват на две места. Във Варна и тук в Дом на киното или в Евросинема ще се върнат една седмица. Тоест, те са непознати за хората. И когато нещо е непознато, той ти става чуждо и ти става неинтересно. И не толкова, че са лоши филмите, колкото те не са промотирани правилно. Компании, инвеститори и хора с възможности инвестират в киното, те не виждат смисъл в това нещо. Добър вечер. Добър вечер. Познаваш ли? Не. Вие сте? Аз съм новия ви съсед. С него си стиснахме ръцете за земята. Баща ни вече го няма. Сега отговарям аз тук. Как мислиш да я продадем ли? Харесва ли ти? Ти поводяма е нещо. Току-що ме попита. Не говоря за... Според мен никъде не е лесно да се прави изкуство. Световна културна криза има по някакви икономически причини, но според мен има достатъчно интелигентни хора, интелектуално и емоционално възвисени, които да създават изкуство. Просто не трябва да им се пречи, трябва да им се помага повече. Рецепта за моите хора, които искат да се занимават с кино, е да имат много голяма страст да разказват истории, според мен. И да виждат смисъл в това, дето правят. Че наистина има смисъл този филм да стане. Дали ще е много емоционален, дали ще е някакво много яко послание, дали и двете, дали просто е някакво тяхно изразяване, но трябва да имат огромна страст. Много повече страст и емоции, отколкото умения. Понеже когато имаш много страст, хората виждат, че ти ще го направиш. Хора с страст винаги свършват работата. Това не означава, че дали ще е успешно или не, но ти ще го свършиш. Смисъл, поне когато кажеш, че ще направиш филм, ще направиш филм. И това е рецептата, според мен. Наистина да усещаш, че това е твоето нещо. Че гориш в нещото и че не е някакво, нали, като работа. Според мен, за да има ново течение на правене на кино, трябва да има много силно класическо течение на правене на кино. И тогава ще има наистина истински фронт от независими кинаджии, театрали, музиканти. Обаче трябва да има класически, т.е. трябва да има филмов център, който наистина да произвежда много качествено кино. Но да е в тяхните си стандарти. Защото наистина аз разбирам, че някой... И аз не бих дал 1 милион и 300 хиляди лева на проект като моя. Защото той е адски рискован проект. Наистина това е страшно рискован и страшно авторско кино. И за да дадеш такова нещо, ти трябва да имаш традиция в правенето на такъв тип кино, като унгарците и така нататък. Ние нямаме никаква традиция в визионерство, в смисъл държавата да подпомага визионери. Тоест хора, които правят нестандартно, но не казвам скучно или глуповато, или някакво философско, или някакво високо арт. Казвам нов похват в киното. Нови истории, дори да са лични истории, провокативни истории. Тук никога не са правили такова нещо. И никога няма да се правят, докато не почне държавата да има политика в това нещо. Ако бяхме кандидатствали с този сценарий през НФЦ, дали ще да мине? Със сигурност нямаш да мине. Ние затова не кандидатствахме.